Dobre. Super, super, super. Супер сме. Тенкс много, че въпреки часовата разлика и заетост на професията ти, ей така, буквално от следобеда за вечерта се нави да го направим това. Е, за мен е удоволствие. Знаеш, че с теб ми е винаги приятно си говориме и защото ще се получи нещо супер готино като разговор. Ами, както викат в шоата или шолтата, в предварителното ни интервю успяхме така да създадем химия за разговор. Да, точно, точно така. Е, тя химията пред нас се създава от много години, така че Да. според мен това е нещо важно, за да върви разговора между двама човека и особено когато хората са да кажем, на сходно интелектуално равнище, винаги се получават много така интересни разговори и размисли. Винаги се ражда нещо супер креативно и така. Значи, въпреки че британският интернет е много, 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 много зле, те виждам, имам перфектно в HD, защото дори си намалях това, дори си намалях малко тон колоната, за да не ми се получава микрофония, защото иначе знам, че те там са пълна скръп. Те даже още като това викат му бродбанд, защото интернетът има още по медните жици под земята такова, и оптичния кабел започва от трафпоста в квартала. Така че да. В кой град си? Къде си сега? Къде се намираш? В Лондон се намирам. Тук наистина в момента, освен че интернет е на едно трагично ниво, както правилно се изрази, другият проблем е, че в момента вали силен дъжд. И защото нещата стават така още по-тежки за интернет тук. Да. Нивото още повече Ето пада. там има ли такова? Скоро имаше ли хубаво време, хубави дни или сесия такова някакво валящо? Ами, не, има си хубави дни. Мисля, че преди 2 дена беше много готино времето. И всъщност вчера също пак беше хубаво, но просто така след обяд малко реши отново да ни изненада. И понеже аз не съм свикнал да си нося чадър, а тук това си е такова изискване, нали? Requirement абсолютен да се чадърш, защото времето непрекъснато изнадва. Човек, аз тук от Софийските, между другото, през последните месеци имахме по-хладно и по-лигаво време, отколкото през януари и февруари. И аз точно спрях да. Преди носих чадър много, но винаги съм с чадър, когато не вали, а когато се вали, винаги съм без. И затова казах, fuck it, спирам да нося чадър. Не обичам да съм заети постоянно ръцете и да няма свободна ръка за нещо, в едната ръка държа нещо, другата такова. И това чадър го разнасям само и само ги губя и ги забравям някъде и по аптеките, като ходя вчера, не ми пълния ден там някаква фармацевтка ми за ним и каза, много ти благодаря за чадъра, дето го забрави, защото като валя дъжд, успя да се превера, че нямах чадър. Викам, добре, хубаво, то мене няма грей, защото аз се прибрах мокър, така. Да. И да, в Италия колко време прекара, като беше смисъл за по работа ли ходи или си ходи, така за кеф, за трипа, защото нали, за хората, които не знаят, си един от изключителните ценители на италианската култура и популярна култура и стил, и доста често отиваш там и така презареждаш батерията и сверяваш часовника като цяло. Да, точно, точно така. Този път ги съчетах нещата чисто, чисто професионално и чисто свързано с това, че там ми е винаги приятно да бъда и да се така да попивам от тяхната култура. За съжаление, сега беше малко трудно по отношение на културата, защото
Аз като ходих, бяха затворени и кината, и театрите, и изобщо всички тези неща, които аз обожавам. Знаеш, аз съм ти казвал, много обичам тези техните старите кина, които са с много малки така, промени от времето, в което са били създадени. Просто имат някакво реновиране и нали, технологичната част е на високо ниво. Но аз много им харесвам тези старите седалки, защото да. Те са едни такива, не знам дали знаеш, те са ги правили на времето ръчно. И ти си представи за какво става въпрос да стоиш да стоиш на седалките на някакво кино, нали, което е над 100 години. И е нещо просто страхотно. И самата миризма, се чувства във въздуха от тези седалки, от миризмата вътре в самият салон. Това е нещо, което обожавам. Да не говорим, че в Италия страшно много дават европейско кино. Почти във всяко едно кино програмата е изобилства от европейско кино. В Италия. Говоря главно за Генуа, за Милано, за Рим. Това е много тъжно, защото в България хората не са свикнали да гледат европейско кино. Тук там се появява някакъв такъв филм, който в повечето случаи доближава до комерса доста, за да се доближи въпреки че. Да. И избутан някъде в ъгъла. За сметка на страшно новото американска продукция, която според мен, нали, просто нивото е много ниско. Но понеже е нещо супер комерциално и супер достъпно, всеки гледа само това. А пък аз и с теб съм си говорил друг път. Мен чисто технологиите в киното не ме впечатляват много, нали, защото това е по-скоро резултат на някакъв технологичен прогрес, а не на кинематографски прогрес. Точно. И така, че да отида в някакво кино, в някакъв мол, за мен е, нали, абсолютно така тъжно нещо и никога не го правя, защото просто не е моето нещо. Тези кина, там е самото усещане е много, много такова, много, как да кажа, много автентично. И след това, примерно, или преди киното, в Италия си е като някаква традиция да си изпиеш в някой бар точно до киното или пък в самото кино, често предлагат просеко или някаква чаша вино с някакво малко предястие. Да цапнеш един аперитив, да буквално да се вкараш във филма преди филма. В този ред на мисли имаше един продуцент, който те са правили още пак някакъв холивудски такова, един от продуцентите на Star Wars още 70-те години, когато, нали, с Джордж Лукас първия кът на филма не е бил това, което, нали, феновете знаят, пак са го рекътвали и са го решутвали, и то вече става така популярно в града. И този продуцент беше казал: истинският филм, той трябва да почва още преди да влезеш в киносалона. Така че така да се създадеш, нагласата да го направиш. Да, просто и човек трябва да, как да каже, да има тази, както казваш ти, предварителна подготовка, че му предстои да гледа нещо страхотно. Аз в 99% от случаите не съм оставал разочарован, когато съм гледал европейски филми. Другото, което е, че в Италия по кината доста често дават и ново латиноамериканско кино. Аржентински филми, мексикански филми, колумбийски.
парагвайски, уругвайски, където примерно аз си признавам, преди години нямах някакъв интерес към това кино, но искам ти кажа, че последните, може би 7-8 години гледам страшно много продукция от Латинска Америка. Тяхното съвременно кино е на много високо ниво. Имат много добри продукции. Понищо не отстъпват на европейското кино. Аз съм оставал наистина невероятно впечатлен колко много се твори в тези държави, особено Аржентина. Страхотни филми. Страхотни филми. Има един актьор, който се казва Рикардо Дарин. Чувал съм го. Това Чувал, да, е. съм Да. чувал на това, да. Да, то е много интересна история. Има, почнал е като актьор в латиноамерикански нали, soul operas. И в последствие много така надгражда нивото и вече е много, може би, един от най-добрите им актьори. И още много други, ама сега да не как се казва, да не спаваме тук. Препоръчвам ти, в смисъл такъв, ако харесваш европейското кино, аржентинското, нищо, че нали не е Европа, страшно много ще допадне, защото е много високо ниво. Аз И така. покрай доста съученици мексиканци и латиноамериканци, които имаше в колежа ми, видях, че са като менталитет, като душевност, са близки до нас и много лесно се общува и са такива топли хора и са искрени, като нали, няма нужда да им се доказваш, за да те приемат, докато при американците отначало нали, гледат малко по-като нали, ти си нали, чужди елемент и като свикнат с тебе, като нали, прекарат известно време с тебе, тогава са окей, нали, трябва някакъв период от време, докато южноамериканците сърцати хора са като цяло. Не съм бил студено посрещнат от хора от тамошния регион, които нали, вече те родителите са били емигранти, някои доста от тях дори не са ходили до Аржентина, въпреки че не са, там баба им, дядо им са емигрирали. Но да, запазило се това, този менталитет, защото нали, за разлика от нашите прекрасни български малцинства, всички други малцинства извън родната страна с спорта се подкрепят доста. Да, така е, така е. Съгласен съм. Тук си напълно прав. По принцип, знаеш, че няма какво да го коментираме. Българските малцинства в доста държави са. Как да кажа? Те изобщо не съществуват. Да, всеки, както казваш един приятел, когато играехме на цък-цък или гъзенка, както е възпред това, всеки играе сам срещу себе си. Да, общо взето е така с нашите малцинства. Въпреки че аз имам така доста приятели, българи в Англия и в Италия, които смея да кажа, че са невероятни хора. Не, те са рафинирани като тебе. Те не са познаваш с Сулю и с Пулю, дето такова, дето учиш там. Някоя далаверка, тук някаква мушингийка да направим, да изкараме някой лев. Как Да изкарат някой лев, да. в чужда страна, в която няма лев Да. кърънси, вкарваш някой лев? Да Не. сме в схемата. Да, Да сме в да схемата, си в играта, да както се въртят нещата. да. Така е. Да, като цяло се познавам с наистина страхотни хора. И малко ми е тъжно, че те не са в България. Или всъщност не ми е чак толкова тъжно, защото България не заслужава такива хора, честно казано. Аз като виждам това, което се случва в последните години, просто много е тъжно за всички положението ни. Няма да влизам нали, политически дълбини и тук да коментираме какво точно се случва, защото мисля, че всеки един интелигентен човек си има вече изградено мнение за положението в България. И просто
просто излишно да говорим неща, които всеки ги усеща със собственото сърце, всеки ги усеща със собствения си ум. Аз обичам политиката, но тя е малко мръсна тема. Да. Смятам, че е едно качество на всеки интелигентен човек да си има представа от политика, да. Но все пак да я почупва през собствено си усещане, собствения си поглед за нещата, върху нещата. И точно заради това да не говоря на тази тема. По-добре. Също с политика и религия са двете теми, от които не съм особено голямо удоволствие да ги обсъждам, защото най-много хора са пострадали и са погубени точно заради тия две неща. И от търсенето на лесното и на уреждането и на шурубаджанащината и безхаберието и безинициативността на хората сме в това положение. Ще се излезе обаче, не знам дали ще е в нашето поколение, може би едно поколение след нас, ако такова. Да, може би така ще стане, защото моята майка така ми казваше, нали, дано за тебе, после аз сигурно ще казвам дано за моите деца някога. И общо взето така, вървят нещата все за следващите поколения. Малко е тъжно, че нашето поколение, ако мога да говоря като цяло общо. Да, то ние сме горе, долу сме едно и също. Ние сме първите милениали. Това е много. Аз викам, че това е специално за нас, където аз примерно от четвърти клас нататък седнах пред компютър, нали, имали сме що годен нормално детство, цял ден не сме запрекирали чак вечерта. Да хванали сме най-доброто от двата свята, бай точното време, не съм го хванал, но ние сме такива аналогови милениали, някакво такова, като Снейк Плискин в Завръщане в Нью-Йорк, някакво такива хардкор. Да, така е. Ние сме тъй наречените, как беше казал един мой приятел, схизофреници на режима. Защото ние точно хващаме, както каза ти, хващаме времето, когато беше вече края на социализма и времето, когато се появи вече тъй наречената демокрация, която в кавички. Да, посткомунизъм. Да, знаем, че тази демокрация не съществува. Нали, това беше пълна, как да кажа, една пълна заигравка с хората. Освен, че държавата беше украдена до последно и всичко приключи с един огромен крах. Друго. Но да, обещахме да не говорим на тази тема. Помня това, помня тези, дето после се обесцениха тези зелените книжчици с перфорирани номера на масовата приватизация. Бяха толкова бяха обесценени, че аз почнах да си рисувам и да си отцветявам върху тях. Защото бяха много хубаво изпечатани, така много хубаво, така с зашити листове с такова, пък аз много обичам такива стейшенери, тефтерчета и бележници, така високо качество. И на село си правя си ракети, си рисувам. Така че... Това бяха инвестиционните бонове, които бяха такива, тези инвестиционните дружества бяха, нали, мутренски групировки, където не е ясно какво се случи с тая работа, но да, така е. Иначе това, дето ти казах за театралната трупа, което вече мисля, че ще е интересно. Разкажи, ти само спомена. Значи като бях в театъра, през летния сезон при да напуснат в отпуск, в летен отпуск, защото това беше много, много интересно, че летния отпуск в театрите помага всъщност на актьорите да участват в филмови сериали и продукции, които, нали, са по... някои се получават, други не се получават, но
хубаво е, че имат време да участват в снимачни продукции, защото когато са в... Дали преди си мислех, че дали всеки театър е конкуренция на другия театър и те нали, нямат нищо. Да. Това е една голяма мрежа, в която се съчетават графиците на един актьор в представлението да. На единия театър, в представлението на другия театър, с ходенето на... За тях са турнета, за мен са командировки, защото нали, трябва да свършим добре работата, за да се представят добре актьорите пред публиката на съответния град, когато не винаги и технически са издържани нещата. Примерно в Гоце Делчев си носихме такива портативни прожектори, защото в читалището там имаше само едни пуснати тонколони, като идват там да правят чалга и предизборни концерти. Нови тонколони, Беринджер, обаче осветление няма. И нали, един от нашите осветители Тошко Вътов, който е 46-ти набор електротехник. Още помни, когато от сатиричния театър е бил топофикация. И даже наскоро беше от малкото хора от театъра, които ми звънна да ми честити. И той правеше... Човек, той прави от, примерно, някакви... взима някакви кабели такива за захрана, да. Някакви адаптори за три фази, за две фази, за, примерно, да. Да имаш такъв като адаптор. И нали сме се разкарвали и в пътите, когато нямаме, нали, не ходим на командировки, идват на нас гостуващи... Да. Три гостуващи трупи. И то беше от... не знам, покрай... Не беше покрай нощта на театрите, но беше, имаше някаква международна инициатива. Италианска театрална група, която има такова съвременно представление за, да, даже леко футуристично, за това как в самото, той като филм във филма, самото представление е как актьори се опитват да направят представление за екокатастрофата и за това, че те всъщност нали, са от бъдещето и предупреждават, че ще има там някакви нюклеар войни и хората ще живеят в бъдещето. Да. Интересно като... Да, и идва някаква мацка от това. Идва някаква мацка от бъдещето, която нали, се телепортира. Най-добрият специален ефект направен с един син прожектор, който пада отвесно и два, които падат по тъгъл, които ги редуваш само с два лоста и с пълно затъмнение имитираш мацката, нали, бяло, тъмно синия лъч, тя се появява в бяла светлина, после като изчезва, изгазва бялото, остава само синия лъч, не го махаш и дойдоха хората с преводач. И те не е такова. Разбира се, не знаят български, ние не знаем италиански, но те си говорят там на техния щупен английски и аз им говоря. И гледам с преводача, първо почна да си говоря с преводача. Те дойдоха някъде по обяд да видя сцената колко е голяма, нали ние съответно да ги питаме какво ще им трябва като реквизит, като осветление и нали започваме да говорим. Гледам преводача, преводача им всъщност, за тогава за първи път видях театрално представление с субтитри чуждо, нали, на чужд език, как такова. Преводача им много, много добре владее италиански език, обаче не владее на техническо ниво за нещата, за които на нас не трябваха. Защото той също, те докато играят на един мултимедиен проектор, огледално нагласен на платно, прожектира субтитрите. И също той в реално време ги цъка, като ги слуша какво говорят, за да може и публиката да не изостава, нали, и ако те евентуално говорят по-бързо. Да, ти човек не спират да говорят! Това е много чаленджинг. Да. Аз, за мен всичко беше като някакво свързано. И само говорих с него и той виждам го, че нали, питам какви прожектори, какво такова, какви летосветления трябва или как трябва да се нагласят. Той пича, гледам го, мънка, бътка нещо, нали, опитва се да си го обясни с думи, които просто не беше технически развит в този аспект на езика. И му викам на режисьора на английски, говориш. Да, това правим се. И тогава човек спря да си говоря с преводача
хванах режисора на една страна и викам, добре, сега кажи какво ти трябва, къде ще има промени, какво ще е това, и нали казваме, трябва ми тук и тук в тия част на сцената да е светло, там не ми трябва, трябва ми задължително два сини прожектора, които нали правяха този отвесния лъч, и ми казва, ще почнем сега, ще направим една репетиция и ще ти кажем къде са промените. И аз очаквам да ми кажат предварително къде ще са промените. И пичовете почнаха да се репетират. Почнаха да се правят представлението. Нали, нагласихме им там някакви прожектори, пуснахме да. На салона и те такова. И това ме изкефа, че както играят и където трябва да има промяна на осветлението в действието, да. Е така ги спира и се обръща към мен, аз съм горе в кабината и се обръща към мен и ми казва, тук сега това така, имаше там две или три основни промени и така, особено като е нещо на чужд език, което за първи път гледаш, аз просто и гледам как си ръкомаха там, разказват се насам натам, но по много добър начин успяха да си предадат те как искат да бъде направена техническата промяна и как за да може да стане представление, защото това им зависи буквално между първата и втората част. То нямаше антракт, но между първата и втората част това е най-важният момент, който им задвижва действието. И после човека ми казва в други два театъра, вика извън България и тук като дойдохме в други градове, вика нито един път вика не го направиха като хората, вика, ти беше първия, където нали, успя да ни обърнеш внимание и такова. Пък да. И те колегите, защото повечето нали, бяха по-големи от мене, не бяха учили английски в училище. И видяха, че нали, се разбирам, аз ми казвам, тук ще им трябва това. Той Жорката се оправя там и те такова. Се успокоиха се, че нали, няма да се изложим пред чужденци като цяло. Ти бил легенда. Аз се изкефих на това. Минал ме не закачил покрай легендата. Покрай легенда на легендата. Е, виж, това е добро заглавие за биографична книга. Покрай легенда на легендата, да. И когато я издам отдолу под заглавието ще за тези, които изплискаха легена, защото така им харесва повече. Това е много добро наистина, да. Сега ми дойде. Може би ще използвам по-нататък. Да, трябва. Това е добро. И имаше това. Имаше една много красива италианска актриса, Марина Майзано. Те всички бяха. И мъжките им бяха хубави, мамо, стара смисъл. Въпреки, че нали, аз обичам такота, не хот-доци, като цяло. Бяха много такова, много... Просто ти гледаш едно нали, различен стил на театрална постановка. Много такъв хем лек, хем лежерен, обаче си постигат това, което искат да се поставят. Аз обичам много да ходя на театър в Италия и не само в Италия, и тук в Англия, като съм също като имам време и нещо така интересно, ходя на театър. Тук съм бил в театри в най-различни градове, защото просто ми е интересно да видя как изглеждат самите театри, как играят самите актьори и всеки път е някакво супер различно преживяване. Нали? Бил съм на театър в Ливърпул, в Манчестър, в Бирмингам, в Саутхемптън, в Лондон, на много други места, в много по-малки градове, примерно Шефилд или Лидс, но винаги е много интересно да видиш, самата игра на актьорите и всеки един театър е някаква различна сграда, различна обстановка вътре. Да, ще спомням един път за едно представление в Шефилд бях закъснял. Успях ли да, защото тук има български театри, нали, не пускат ако закъснеш някакво такова. Пуснаха ме, защото аз им казах, че не живея в този град, че съм чужденец и така. Много ми се иска да гледам представлението. Опте за тях е голяма чест това, ако някой чужденец. Да, наистина голяма чест и
и ме пуснаха. И хубавото е, че в самият театър си имаше ресторант, който беше само за card holders, такива, за които имаха сезонни карти. Но и в него се помолих, защото видях, че имаха много готини вина, имаше много готина атмосфера. Самите хора бяха много добре облечени. Сякаш беше един друг свят, защото самият Шефилд просто, как да кажа, не е никак... Като ме кажеш Шефилд, аз понеже там не съм бил, но като бях в Уелс, в Кардиф, някакво такова, мисля, че се представям по някакво. Кардиф е по-високо ниво, аз съм бил Кардиф и аз... Щом Кардиф е по-високо ниво, да, добре. Ясна работа. Да, но беше впечатляващо, че ме пуснаха на този ресторант и там беше, виждаш колко различни хора ходят. Тези хора, които през деня и изобщо докато се разхождаш из улиците, не ги виждаш, не знам защо. Но тук в Англия също прави впечатление, че голяма част от интелигентните хора, тези, които са с интелект, които са с възможности и по-високо ниво в обществото, вече се страхуват да излязат навън. Страхуват се и можеш да ги видиш на все по-малко места. Те вече не се събират с останалите. И това, тази тенденция се забелязва много ярко. Просто тези хора вече те нямат желание да се смесват с останалите. Те вече тотално се крият или се събират помежду си. Тоест, ние наблюдаваме такъв феномен, който е бил характерен за, да кажем, за една викторианска Англия. Нали? Тогава тези, които са били така високо ниво, като в обществото, богатите фамилии, те са се събирали помежду си на някакви техни си такива събирания. Да, знаеш, нали, гледал си по филмите, и аз съм гледал по филмите, никой не е живял, съжаление, от нас по това време. Но сега, в момента, напукна на всичко това, нали, че ни карат всички да прегърнеме diversity, всички да се събираме заедно, да се смесваме и така. Всъщност се вижда как се довежда до още една по-голяма, още по-голяма сепарация в обществото. И тези хора започват да културните и интелигентните хора вече започват да се крият, вече започват. Отдръпват се. Отдръпват се и нещата се връщат като в примерно викторианска Англия или по времето на Кинг Едвард, когато са се събирали на тези големи техни тържества, така, не тържества, не е точна дума, събирания, да кажем, в тези големите имения, богатите къщи. Всички останали и без възможност за достъп от външни. Да, точно така, точно така. И в момента, това е много ясно изразено. И така, ставаме тъжно, нали, на къде отива света, защото това е много ясен сигнал, че има, че нещата, които се слушат в момента в световен мащаб, чисто социално не са добре, не са нормални и ще довежат до тотален регрес и до тотален опадък. Ние се говорихме с тебе, че в момента напукна всичките тези технологии, които имаме и всичко, което така се случва. Социално обществата се връщат много-много назаде в развитието си. Хората им закърнява способността да общуват лице в лице един с друг.
Айде, ние сме две различни страни на нас, технологията ни помага, но ние с теб, както си говорим по телефона, така си говорим сега и на видеоконференцията, така ще си говорим и като си идвал, даже като последно там, преди едно-две лета, като дойде в София, там се разкарвахме. Ние тогава даже и с теб бяхме там на една открита тераса в там един от моловете, но пак се прекарахме добре, без значение, нали, че сме в мол, защото човека прави експириенса и преживяването в атмосферата, не самото място, но точно като и в други интервюта и в подкастове съм го слушал, даже в това на Джо Роган, където покани Елън Мъск, където му казваше, че всъщност това в създаването на изкуствена представа за окей живот в Инстаграм също се получава от хора, които вътрешно ги тързаят нещата, искат да създават някаква представа за живот, който всъщност ежедневието им не е такова. И всъщност то няма значение какви са, но важното е, че са просто са тъжни, че не е толкова, нали, комплексирани или демиджнати, макар че има доста комплексирани и демиджнати, но всичко идва от едно разочарование, от една тъга като цяло, породена от не едно нещо. То никога не е едно нещо, но винаги е как капчицата по капчица прилива чашата и като се изсипи веднъж, да. Няма такова. А за това, което ми каза, дето, аз също наблюдавам това, както ти казах, с не по свое желание и не с охота, доста се ограничих прекия кръг от контакти, защото виждам, че те се опитват. Не всеки път, но усещам едно ползвата като да се запълнят тяхното време в деня или в ежедневието, като такъв, има един такъв термин fast food friend. Да, запълват се нещата и ти не можеш да очакваш нищо насреща от тях, което, нали, жалко, защото не казвам, че задължително са нечитави хората, но просто като аз това съм се го изградил, че когато един човек не се отнасят с него така, както заслужава, по нормален, по човешки начин, той не знае по-добро. Да. И затова с злоба, с комплексираност, с такава социална агресия. Такова. И когато съответно аз не че, нали, не че не се ядосваме, примерно, че не такова, но гледам да не си го изкарвам на другите. Нали. И като се отнася с тях нормално, по начин, по който аз, както се отнасят добре хората, да, с мен, и аз по същия начин се отнасям с тях, те направят, те не могат да ти хванат с пъти и ти мислят, че нещо искаш да ги минеш или да ги изложиш, че нещо, нали, се е такова. Да, особено в България. Да, България. Или че си голям, или че си голям бълък и матися, сега ще искаш нещо от мен, ма пари има ли в той нещо, ще изкарам или някой лев. Да, така, това е доста... Ама ти, това най-ми е такова. Ама ти от твоите неща... Ма ти правиш ли пари от тия подкасти? От тия комикси дават ли ти пари? Викам, да, не, да. Аз викам, влагам в тях, защото аз си изграждам творческата империя. Да. Ей така, човек. Ей, ти не можеш. Хората не могат да го разберат. Да. Хората не могат да го разберат, аз ще дам един много прост пример. Моят инстаграм акаунт е много. Имам така доста малко followers, така наречени. Защото всичко го контролирам до последния детайл. И това нарочно аз го правя, защото смятам, нали, че не съм от типа човек, който смята, нали, че трябва да е супер харесван и трябва да има над милион гледания, над милион фолуърс, последователи, да използвам бърста дума. Даже така, в последно време ме доста различни компании. Компания е силна дума, но различни фирми или различни търговци или хора, които нещо рекламират, правят опити, нали, да ме прочнат и сериозно, смятам.
Да, и ми казват, нали, предлагат ми естествено някакъв тип сделка, т.е. да рекламирам примерно някаква тяхна риза или примерно да рекламирам някакъв сет за пръстене, нали, крем за пръстене, някакви такива неща, или крем за кожа, или изобщо всякакви неща. И аз на всички тях им отказвам. Защото не смятам, че е нормално. Аз Инстаграм си го ползвам изцяло с некомерциална цел. Разбира се. Смятам, че аз му казвам, нали, аз не мога да рекламирам някакъв. И да казвам колко е велик, колко е невероятен, как ще направи кожата ми невероятно мека, ще ми свали 20 години от лицето, нали, някакви такива неща. Само и само за да взема някакви пари или да ми дадат безплатно някакъв сет за пръстене. Нали? Това е просто абсурд. Нали, аз Всички за. жени, всички жени ще бъдат ваши. Да, точно. Вълните на Марица, новият шейвинг крем от доктор Да. Карамите. Той Да, работи за направихме. него, ще работи за вас. Да, точно. Направихме сега една супер така, как се казва, супер идея за продукт, но да, просто аз това не го разбирам. И моят Инстаграм го ползвам единствено за нещо, което е свързано с начина на живот, някакви детайли от моя живот или неща, които на мен ми харесват, свързани с културата, с едни минали времена. Аз по принцип много обичам Култура, винтидж. стил, култура, стил, Да. начин на обличане, начин на себе изразяване. Да, точно така, точно така. Всичките тези неща, които в днешно време, за съжаление, ги няма. И както си говорихме с тебе, ние толкова векове прогрес, който сме претърпяли, в момента сме охвърлили на боклука и в момента, въпреки че чисто технологично се развиваме напред, претърпяваме регрес в почти абсолютно всичко. Най-простият пример ще ти дам, примерно с пътуванията с самолет. Всеки е пътувал в днешно време вече с самолет, но това да видиш, примерно, както едно време, аз, защото бях в миналата година и в музея на Конкорд, и Така ли? Аз дори не знаех, че Конкорд имат само за тях музей, само за. имат само с тях музей, намира се в едно предградие на Бристъл, мисля, се казваше Филтън. И там всъщност се сглобява участие в Конкорд и там е и музеят, официалният на Конкорд в Англия, и там е и последният Конкорд, който е летял, т.е. се съхранява в един хангар, който всъщност е превърнат целият хангар и в музей. Може да се качваме в този конкорд последния Може, ден. да, може. Аз се качвах се в него, даже имам видеоклипове, нали, вътре в него. Това е едно уникално преживяване, защото аз самият много обичам самолетите. И много обичам всичко свързано с тях и изобщо това ми направи впечатление, нали, откъде тръгна разговора, че така класа е било да пътуваш едно време с самолет. Самите стюардеси, като им видиш униформите, как са направени, колко добре изглеждат, като видиш каква храна се е сервирала в самолетите, като видиш, изключвам дори Конкорд, Конкорд, нали, високо ниво, но дори да не говорим за Конкорд, дори да говорим за 50-те, 60-те години, като видиш, примерно, какво е било обслужването на тези самолети, то е било нещо като празник. Ти се Едно, чувстваш точно, точно. уникален. Да. Буквално се едно, че отиваш в космоса. Не, защото тогава е било най-близкото до. Точно така те, нали, затова и колите тогава американските са били с дизайн на ракети, нали, затова са били толкова За облени. Ма заоблени як са аеродинамично. дизайните? Мене много кефе тия заоблени. Да, и Е, на мен даже, е интересно, даже да. и твоите Алфа Ромеота, на които са кеф, също са, те са едни от класик екзампъла за това. Нещо звука такова. Звука. Чуваш ли ме? А сега да.
Не, то е, то, аз сега не те чувам. Не, сега не. Я да видим сега? А, сега да, сега да. Да, тук понеже ме извън по телефона е за това. Но иска ти кажа, че да... Ако някакво успешно обаждане по работа, вдигаеш такова? Не, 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 няма, не, не, вече, вече е твърде късно за работа, така че няма проблеми. Но да. Но, но си прав, да е смисъл, дизайна си е дизайн. Все пак да не забравяме на Алфа Ромео, че така, може би най-изпълнената с история марка в автомобилостроението. И понеже тя така отказваше дълги години да се подаде на комерциалното в автомобилостроението, дълги години Алфа Ромео не правеше екоавтомобили. Не правите електрически автомобили, нали, която сега всички, нали, компании са само това правят от години. Сега аз нали, не казвам, че не е добре да се грижим за екологията и природата. Не можем толкова да се грижим, колкото по-малко щети да я нанасяме, нали, да издържи повече като цяло. Да, точно така, но по принцип едно, примерно да си имаш едно Алфа Ромео, което е направено така, че да знаеш, че много малко хора го имат, да. И да се усеща. Като настъпиш, ще хвърчи, да, няма да... Да, точно. И сега, колкото и така да звучи неекологично френдли, все пак аз се обичам миризмата на бензин. Има нещо много романтично в миризмата на бензин, има нещо много... така, което те кара да се чувстваш мъж, което те кара да се чувстваш някакси свободен. Да, трудно е. Буквално опиянява миризмата на бензин. Така, е, опиянява, да. Тя е чувства и медицински, нали, опияняват бензиновите пари, но по принцип, наистина, това за мен е усещане. Просто не може да го даде никой електрически автомобил, нали, такава хибридна кола и, нали, всякакви такива електроники вътре в колите, безумни, нали, с някакви огромни екрани, където може да гледаш филм. Кой ти гледа, извинявай, ти си качиш колата, кой ти гледа филм? Нали? Ти просто ще се блъснеш, човек, да, ти ще се блъснеш, ако гледаш филмат. Или, примерно, асистент, паркинг асистент, всякакъв асистент е добре. Ти за какво си взел шофьорска книжка? Да. Та кола, би ти я карай, нали? Да, то точно това е, когато има така определен... То не е спора, ми просто, нали, мнението на хората, които карат автоматици, и мнението на хората, които карат ръчни. Нали. Идеята е, че ръчката трябва. Там овладяваш, наистина ти върши работа, но да. има си и плюсовете и минуси, защото има моменти, когато автоматика ти върши повече работа, друг път, когато скорости ти върши повече работа. Аз, примерно, съм на това, че на мнение, че предпочитам бензинови пред дизелови, защото времето за реакцията на дизеловия двигател в кола е много по-дълго от времето за реакция на бензиновата кола. Както и прехода между скоростите. Примерно, ако на някоя си вече на четвърта и на пета предавка на бензин, ти си между трета и четвърта на дизел и усещаш, че няма това ускорение. Смисъл, бил съм, дори и тия, има тия някой по какъв DCI инжекционер в дизелите, да, ускорява бързо, но не е като, нали, като бензин. Да. Различно е. Различно усещането и да, и така, но това говорихме, да, че просто наистина го няма вече, няма я вече изтънчеността, няма я вече, няма ги вече добрите маниери. В днешно време, ако имаш добри маниери, хората си мислят, че ти трябва нещо да им искаш или че нещо го правиш, защото имаш задни мисли. Просто това е, нали, абсурдно. Аз го виждам дори в София.
Случва ми се няколко пъти така на някой момиче, примерно, да отворя врата Да. или на някой да му помогна с багаж, така, и те ме гледат странно, не знаят как да реагират. Някой от тях. Той мисли, че иска да му открадне багажа. Нищо, че си облечен с 3-4 класи над него. Такова. Да, примерно. Просто хората вече са. Как да кажа, станали са по-примитивни. Това е, нали, много странно, защото когато ти си мислиш, че има такъв голям прогрес с наука и технологии, хората трябва да също да еволюират. А всъщност хората станат все по-примитивни. И аз това го виждам всеки един ден. Стават все по себични, все по-егоистични, интересува ги все повече това да имат храна и да са презадоволени с Да. храна, с материални неща. Все по-малко се мисли за културата, особено пък сега с тази пандемия, която стана. Според мен тя нанесе много тежък Демидж, много голям демидж, да. Да, много голям демидж, особено и в. Нали, така, имаше някои хора, които направиха първи стъпки в това нали, да си набавят малко интелект и пандемията се появи. И да, тотално, да, Аз е катастрофирах. така, е така. Аз мога да летя пляс. Е. Да. Тотална интелектуална катастрофа, да, А, така се. то, той дали ще е филм, дали ще е театрално представяне, дали ще е концерт в бар или такава местна локална група. Това нещо те държи позитивно зареден, поне Да. 2-3 дена, седмица, някакво Така е. такова. Аз така съм си го изградил, че буквално това те облагородява за някакъв период от време и ти самия имаш така едно изчистено поле в мисълта си да можеш да си направиш за себе си някакви равносметки ежедневни или нещо, което си го правя да го правиш по малко по-друг начин или да ти дойде някаква друга идея. Но да, за съжаление, страха, параноята и дезинформираността и желанието е така всичко наготово, ако може да дойде с един клик, с едно такова, с Да. фришипинг. Фришипинга е много важен, защото, нали, защо да дам такова? По-добре да дам $5 за книга или за как книга? $5 за там някакъв Casio часовник имитация с фри шипинг, отколкото $3 плюс $2 доставка, нали същата работа, защото Да. друго се като е фри шипинг. Така е, хората разсъждават на едно много първично ниво вече и аз даже сега, ти може да не си на същото мнение като мен, нали, но примерно сега всичките тези аудиобукс, които ги рекламират, тъй наречените, нали, аудиокниги, Да. и аз смятам, че това може би в някаква степен, нали, не мога да кажа, че съм абсолютно негативно настроен. В някаква степен това е добре, нали, че нали, дадена книга може да стане все по-достъпна за много хора. Да. Но от друга страна, това съсипва самото книгоиздаване. Защото това, не знам, аз може би, защото съм малко такъв старомоден и за мен е това да се държиш книгата и да ти мирише вътре на така стара хартия. Ти мирише на мастило е много такова, много особено, нали? За 2 месеца и половина, които прекарах в медицинския колеж, където само ми имаха времето за помощник фармацията, от библиотеката им искаха да се отърват от книги и бяха сложили отвън в коридора и Да, да, пише, да. уверява се. Той е роман, романът се казва Петрол на Аптън Синклер. Той е излязъл през Вау! 1900, ако 1927 година. В България, разбира се, е издаден през 70-та година. Но Да, малка разлика. като помириш книгата си е точно на библиотека, е точно както между книги. Да, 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 да. Обратно, и това поне са копипейст, нали, се от детайла в варела, който са вложили в Да. рисунката, тази книга ще се я взема. Много, много приятно се чете, много,
много лесно. Това, че, да, аз да ти кажа, аудиофилите, имам така, както му казвам, bullshit метъра ми е много така чувствителен сензор, да, и като да, някой като ми звучи фалшиво и препарцунено и преиграващо и така някак се не ма грабва. Ако примерно е аудио, не ги, смисъл не слушам, защото чета и на Kindle чета, и на хартия и дигитално чета, защото има някои, да, книги и издания, които тук посмъртно в България няма да ги издадат, защото ще ги чета само аз и трима човека в, нали, цялата страна. Да. И никой няма да ги такова. Но аудиокнигата, ако примерно е като аудиолекция от самия автор, ако е прочетено, окей, защото той пича, той си го е писал, да, това. Но като, не че башвам, нали, актьорите, които четат, но особено в YouTube има, в българския YouTube има някои от рекламите, освен тия за доставка на храна с колело до това. Да. Да, Таня. Да. Да. Оргията свърши! Време е да поръчаш! Захапване! Суши! Все едно, че цяла България ядат само суши и българи. Да, така е, да, така е. Да, наистина са доста дразнещи, да, и доста... Тушко измигрихте на жена си. Време е да се наградите с един бургер. Да, така е. И имаше едни от тия реклами, беше так, с... даже не беше за това. Не, пак беше за аудиокнига, обаче такива някакви съвременни или там Хари Потър, да, неща и такива глупости. И почват сам. Зад гъстият хръсталак, някой такова, и всяка... Те не е буква, всяка дума на изключително стерилно префарцунен така начин на произношение. Има хора, където са кефа това, нали, които им рисува картина. Да. Мене не ме граба, нали? Да, и мене, не ме. Но то не е само, знаеш ли, не е само самите аудиокниги. Понеже са самите аудиокниги, те постепенно ще доведат до изчезване и на библиотеките. А библиотеките, това е също едно мое така място, любимо, където обичам да ходя. И в читалищата. Читалищата са също. Да. Читалища също, нали? Но, примерно и в Англия и в Италия да отидеш библиотека е толкова готино, като усещане. И вътре има една такава специфична миризма, има едно специфично усещане. Има една такава много, много imposing тишина, като в храм, разбираш ли, ти се едно си отишъл в катедрала. Толкова е триумфално и в същото време някаква такава триумфална тишина. И сградите са им предназначени, строен е сградата за библиотека, нали, не е просто... Да, точно така. И не само това, примерно това да имаш запознанство в библиотека и така, знаеш, нали, едно време много хора се запознавали в библиотека, както и в американските филми, нали, там библиотекарките винаги са някакви, нали, много красиви. Много красиви маски, нали? И има една песен също на Tears for Fears, Head Over Heels, мисля, че се казва. Аз знам, 80... да. Head Over Heels, тя е снимана също в една библиотека. И в смисъл такъв, че... И на Криле на желанието филма, мисля, че също там за... Тия ангелите пазители, които си гледат, да, там хората, които са им асайнати. Да. Пак имаше в как хората четат всъщност в библиотеката, как могат да си прекарват, нали, ангелите. Хората не виждат своите ангели пазители, но там те прекарват най-много време и могат да им проджектват някакви мисли, защото буквално им се любоват, докато хората, да, четат, да, книги, и те четат книги с тях. Да. Така че да. Така е, така е. И сега, примерно, това нещо вече да, почти няма да се види в някакъв, да се прави вече в някакъв нов филм, в някаква нова песен. Никой, библиотеката вече не е интересно място, да го кажем по този начин. И това Апо и Невена, мисля, че направиха в... имаха клип в библиотека май. Така ли? Може.
Те са хай клас. Те са хай клас, ако не бъде са. Да, е, все пак там нивото е друго, така че да. За мен аз съм казвал, Апо е ямбулски евангелис. За мен. Да, Апо си е високо ниво. Ние с него сме си съученици. Така ли? Да, съученици сме. Бяхме в един клас с Апо. Знаеш какво направи впечатление с... Аз понеже винаги, още от ученик, винаги гледам какичките от по-големите класове, защото тогава да. Да, още такова дебеличко момченце, нашите, моите момичета не ми обръщаха внимание, те деца на такова, но за по-големите момичета явно, нали, те нали, вече са малко са доразвити, виждат, нали, че някакво добро флъф и такова момченце и доста внимание имах от по-големите класове. Аз съответно винаги гравитирах випуските деца 2-3 години по-големи от мене и това ми направи впечатление, че от класа на Апо, освен нали, с момичета, с които съм се общувал и с... Нали, повечето момчета ме десрегардваха, нали, за тях бях безопасен, нали, не бях такова, нямаше да им заребявам момичетата. Нямаш конкуренция, да. Да, нямаше да. Такова, да. Нърд, да. Хармлес, такова. Но да. Направим впечатление, че това, Апо беше един от първите, които от нали, по-големите момчета, които се отнасяха супер любезно и супер културно и възпитано с мен и примерно където и в училище там да ме види или на улицата с други хора с компания, ще дойде, ще ме здрави се, ще се поговори малко и всичките нали, други лапите, те явно са знаели, нали, че той се занимава нали, с музика и са някакво нали, what the fuck, нали, Апо, нали, дойди и те поздрави и си говори с тебе, някакво такова. Така че, да. Не, Апо е много, много интелигентен, много интелигентен пич и много се разбира от това, което прави. Казвам го не само, защото съм съученик с него, сега, нали, ние сме и приятели, освен това. И още тогава в гимназията, като бяхме, той правеше неща, каквито просто бяха меко казано революционни, нали, дори тогава, да не е време. Дори тия сешени, където с Невена ги правиха в... Те дори не бяха в смисъл, буквално в стая, която дори не е звукоизолирана, но така бяха изпипани технически нещата, че това, той преодоляваше липсата на звукоизолация, за да звучи като една версия. Той си стои там на неговата маса, тя си стои с нейния сетъп на микрофона. Те са, в смисъл, бяха един за друг, тя беше на преден план, той е на заден и стават някакви магии, човек, музикални. Да. Добри са. Добри са много. Много са добри. Така е, да. Ами, thanks много, човек, че го осъществи това, този жив мост, както нали, във всяка неделя го... Телемост. Телемостка. Аз като бях да. Малко, като кажаха телемост, буквално се представях мост с теле на него, буквално и какъв пост. Да. И защото се вижда, да, невероятно просто. Да, ние от доста време се канеме да го направим това. Ама виж как се получава смисъл такъв, че когато казваме, ще го направим и ние знаем, ще го направим. Нямаме някакво ограничение от време. Нали? Сега трябва да го направим или после, или утре, или колко за такова. И супер така флуидно се получава. Супер такова. Да, ние можем да говорим още с много часове, но така, то по принцип, когато двама човека, които чисто, да кажем, чисто интелектуално са на сходно равнище и много флуидно текат мислите и разговорите. Не трябва да се напъваш, не трябва да се подготвяш предварително. Нали? Всичко става много, много лесно. На мен това ми е идеята точно да могат да се запечатват. Аз много обичам точно тази концепция за времевата капсула, да можеш да събереш нещо, някакъв отрязък от време, да го имаш документиран и архивиран, защото
точно теста на времето показва дали качеството на произведеното нещо, колко време ще стои. Защото първо имаш, записваш го, имаш потенциал, имаш качество, който стои в тази продукция. С времето има архивна стойност, после има документална стойност, а по-нататък може да има и образователна стойност. И хората, примерно аз обичам да слушам подкастове, когато имам свободно време, но някой път, когато правя такава еднообразна и не толкова, нали, творческа и интересна за мен работа, си пускам някой подкаст или докато пътувам в транспорта или докато изляза, и там просто и тези комедианти, които го правят, дали ще са комедианти, дали ще са просто интервюиращи, ами в естествеността на разговора, хумора и забавата и доброто настроение, те си извират оттам, те така се създават някакво чил. Да, така е, така е, да, така се получава. Така че, да. Ти ще имаш ли път към България скоро? Ами, честно ти кажа. Карантиниране, без карантиниране. Да. Честно ти кажа, не знам кога, защото просто е малко сложно в момента с пътуванията. Да. Аз по тази причина в момента, нали, съм тук, не мога да... мислих, нали, преди това пак да ходя в Италия и така, но просто малко сложно става с всичките тези неща. В момента се занимаваме с една друга дейност, нали, която... Освен медицинската или към медицинската? Да, в момента се занимавам с... Аз всъщност съм член на научния борд на една фондация. Сериозно? Нещо, като такова, като свършим, после във Viber ми прати, ако имат сайт или Facebook, за мога да ги сложа в това в описанието. Да, ми сега още не, още предстои официалното откриване на самата фондация. Тя е основана и така. В нея членуват хора на много високо ниво и по принцип хора, които са примерно бивш посланник на Италия, членува лекар от Аржентина и така. И повечето са чужденци, защото тя е италианска организация, но ще си има седалище в София. И така, аз съм част от научния борд, като лекар. И сега това е нещо ново, даже може би ще пропусна самото официално откриване в София, защото ако го направят, нали, в момента не мога да пътувам толкова. Но да, в момента и с това също се занимавам. Когато комуникираш с тях, да им кажеш, че Софийския клон ще има всякакъв видео, фото, контент, сапорт от моя страна, защото аз като... Да. Както се създава моите неща с сниманията и с комиксите и, както ти казах, да, сега работя върху отварянето на физически магазин. Магазинче, да, малко за комикс, което да мога да аз да наливам в него, за да може да бъде self-sufficient. Но когато, както и с приятелите ми, сърфисти, музиканти и творци, аз, човек, като видя нещо, което си го създал благодарение на собствена идея, ставам най-върлия сапортер и с каквото моята експертиза, за каквото мога да направя, го просто желая да се случват нещата, защото за мен много е важно, когато нещо ме спечели като кауза, искам да съм или част от него, или възможно най-близо, където се случват нещата. Точно това исках да уча и филмова режисура в Лос-Анджелес, а не някъде друга. Точно, да. Ами самата фондация ще има много, те ще като галерия нейното седалище в София. Само мога да кажа, че се намира до улица Цар Симеон
близо, т.е. в центъра на София, точно между самите религиозни храмове, понеже нали, целта е да... Около Пиротска ли някъде ще бъде? Това е по-скоро... Цар Симеон е много близко до... Цар Симеон мисля, че е неперпендикулярна ми успоредна на Пиротска, защото аз съм тук в Банишора, близо до Христо Добре, и ми е на 10-15 минути пеша или на 3 минути с трамвай, така че... Да. Аз ще пратя после допълнителна информация за самата организация и така тя се занимава най-вече с културна дейност от цяла Европа, но ще се занимава също така и с научна дейност. Така че се надяваме да се развие това нещо и аз съм единият от членовете на научния борд. И един от всъщност нейните, така да кажем, основатели на самата фундация. Пропоненти на каузата и на идеята. Да, защото просто така съвсем... как се казва, на една вечеря се роди тази идея, съвсем случайно. И така че... Прекрасно. Прекрасно. Ще държа updated, както е модерно да се казва. Да. И така, като има откриване, ще ти кажа и да, ще пратя допълнителна информация за всичко и така. Супер, с огромно желание и удоволствие ще подкрепям каузата и аз. Да. Поне, ами, супер. Благодаря. Защото потенциално на това е резултатите са неща, които ще остават стойностни и значими във времето от културна гледна точка. Да, точно така. Оставаш нещо след себе си, което се запазва със стойност и с качество във времето. Да, тя ще има много различни проекти, но повечето ще са свързани с културата, с как се преплита с науката. Тоест, мисля, че на тебе специално ще е много интересно. Много ясно. Супер. Не, това е прекрасна новина и прекрасен завършек. Много позитивно. На позитивна нотка завършваме. И на мен една от основните цели е точно е така с хора, които си правят тяхното си нещо в тяхното си време, да мога да го правя достъпно до повече хора да достига. Така че това само ме радва. Смисъл, това е още прибавена стойност към днешния ми разговор. Да. Да. Аз ти пожелавам успех с твоята идея за твоя стор. Ще стане, лека го бутаме. Брата ще ми помогне там с административните дейности по регистриране на фирма. За сега съм си избрал име Epic Fail Productions, ама ще видим какво. Нещо гледам да е нещо хумористично, за да ми е такова. Защото когато изкараш отрицателната конотация от някакво гадно значение, когато нали, осмислиш... Когато дадеш смисъл на абсурда, той престава да бъде абсурд и престава да те събаря. Нещо е такова, искам да се изгледам. Да. Става нещо, което може би носи фортуна, нали, носи късмет. Така че. Да, и така. Така че чуваме се, държиме връзка. Да. Разбира се, не сме спрели. Така че. Да, като има нещо интересно и около мене, ще ти. Супер. Ти като мърдаш насам, ще казваш, аз ако имам някакви international трипчета, нещо ще сигнализирам и така. Супер. Разбира се, да. Аз спирам записа, защото остане още малко онлайн, само да видя, че...